О, бог не мой. Но лайка ли имам стрима, бе? Праскайте лайк бутона, бе. Знаят ли. Пусни един опит. Сега някое ниво друго. Не. Така. Ето изиграни. Deadlocked. Или минал съм го. Deadlocked. О, боже мой! Кошмар. Али бе, брат! Помага. Ама, какво правих нямам? Чакай малко. Сега виждате ли сме играта добре? Писнете толкова. Писнете, защото не съм голем. Открий какво е. Раната. Виж. Али, тихо. Така. Тихо, Наско снимака. Спри бе, брат. Спри. Откъснем се. Не, откъснем от Deadlocked. Откъснем се, брат. Не мога. Ще играя много трудно ниво. Сега ще играя невъзможно ниво. Ето бро, ето ти ниво ще играя. Ето. О, мага, какво е той, бе, брат? Знам, човече. Просто... Той е нереално, брат. Пълен мисъс. О, мага. Чакай. Брат, моля. Оле-ле. Никой. Не е опит. Не, той не е опит. Какво ти? Отрекителни нива. Отрекителни нива. Играя 3. Не чакай. Ето. Да. 3. Чат, той ще бъде стрима, защото нямам батерия и да, хора, радвам се, че някой въобще дойде на стрима. Така че това беше стрима и до следващото видео и стрим. Аре. Чакай. Къде спирам стрим?